Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. В първата част ще направим рубриката Социална мрежа по актуални въпроси от политиката, след което ще разгледаме следния въпрос. Дали купуваме изтребители за скъпо авиошоу? За скъпо авиошоу? Преди време президента Румен Радев се изрази по подобен начин, че един вид изтребителите, които ще купим от Съединените щати, на по-ниска цена от първоначално подадената като таван, ще бъдат леко урязани като способности. И накрая, темата на предаването ще е какво ще е бъдещето на телевизия Алфа след урязването на партийната субсидия. Искам да попитам само колегите, имаме ли възможност да направим... Добре. Нека, уважаеми зрители, преди да говорим, защото това ще е една от основните теми в видеоразговорите, да видим нещо, което заяви господин Сидеров относно неговото неправомерно, затова ще говорим с адвокат Иван Иванов от Бургас, доколко е спазено правото при отстраняването на господин Сидеров начало на парламентарната група на Обединени патриоти, но интересен анализ направи лидерът на Атака за това защо се случва всичко. Да се заличи Атака, тъй като прече на някого, може би има връзка. Вие сте четящи, интелигентни, образовани хора. Ще видите, може би, че може да има връзка и с събития, които са и геополитически. Само вчера, например, Министерския съвет одобри сделката с F-16. А сделката с F-16 е много спорна. На всички ви е известно, че Атака сме категорично против тази сделка. Да не би пък тези колеги, които оня ден направиха така една задколисна седянка, за да ме свалят от великия пост председателна група, не са така поощрени от някъде, от някое чуждо посолство, не знам. Допускам и това, защото нищо в света не е случайно и всичко е свързано. Нещата стават на Балканите много спорни. Тук ставаме средоточие на сблъсък геополитически. Съответно, натиска върху всички политически сили и отделни политици се засилва. Така че, моето опита за отстраняване, не моето отстраняване като председател, юридически нещожен, но направен, е и резултат, има връзка и с подобни влияния. Сега, уважаеми зрители, ще направя опит да се свържа с адвокат Иван Иванов, който е част от партия Атака в Бургас, за да коментира този казус с господин Сидеров. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер. Заварвам ви в движение. Искам да ви попитам. Чуваме се, има някакво прекъсване. Ало. Ще се опитам да... Добре, ще се опитам много да ви набера, тъй като се изгуби картината. Господин Иванов, очаквам да чуя мнение по този казус, чисто юридически. Защото е много важно, ако не е спазен закона в парламент, тогава какво да очакваме? Има някакъв проблем с картината, господин Иванов. Ето, закрепвам. Така, виждаме се вече. Господин Иванов, предполагам сте запознат с последните събития в Народното събрание, отстраняването на господин Сидеров начало на парламентарната група. Вашия коментар, чисто юридически, как ви се струват нещата? От юридическа гледна точка, тъй като съм юрист, бих предпочел да се доверя на юристите, и то на изтъкнат юрист като господин Явор Нотев, който е доказано име в правните среди, адвокат от кариерата, парламентарист с достатъчно дълъг стаж, и аз заставам зад всички негови изявления в направени абсолютно юридически, категорично, точно, ясно аргументиране.
Добре, господин Иванов, вие сте човек, който работи с закона, така се изкарвате хляба. А какъв сигнал ще е това? То предстои юридически екип на Народното събрание да се събере и да прецени дали доводите на господин Нотев са коректни. Най-вероятно ще прецени, че са коректни. Тъй като господин Нотев, както отбелязахте, вие не е случайен човек. Обаче какъв сигнал е това към адвокатите, към обществото, че законотворците правят такива неща? Ами аз наблюдавах изказванията на, вие ги нарекахте превратаджи, за мен мога да използвам и друга дума, узурпатори, тъй като те, така наречените партньори от Обединени патриоти, фактически узурпираха парламентарно представена партия като парламентарно представена коалиция като Обединени патриоти. Фактически те взеха закона в свои ръце, но не го приложиха така, както трябва. И за мен странно звучаха думите на господин Касабов, който явно не е запознат с закона. Той не използваше юридически аргументи, ако забелязахте. Да. Той каза, нямаме доверие на господин Сидеров и така нататък. Но тук не става въпрос за доверие. Или за симпатии, да. Да, за ясно разписани правила най-вече в правилника за организацията и работата на Народното събрание. Там в член 14 е записано ясно, точно, че парламентарните групи представят на председателя на Народното събрание списък с членовете на групата и ръководството. Mm-hmm. И ръководството на групата, подписано от всички народни представители от тази група. И няма как да се прочете по различен начин? Няма. Няма. Това е императивна норма, тя не може да се тълкува разширително. Тоест не могат колегите от НФСБ и ВМРО произволно да променят състава на групата, какво остава пък в отсъствието на представителите на АТАК. Добре, господин Иванов, сега да поговорим малко за вашия град, Бургас. Усеща ли се някакъв отлив на туристи или нещата в медиите са силно преувеличени? Морето си е тук, както се казва. Главно няма къде да отида, да. Как да, Бургас и неговите трудови хора са си тук, но наистина има отлив на туристи. По последни данни за полети, а пък и въобще за заявки, може би около 10% ще има някакъв спад. И ще се изпълни, може би, мечтата на един бивш вице-премьер да настъпи най-после тишина и покой по българското Черноморие. Да, едва ли иска тишината да се свързва с отсъствие на всякакви туристи? Съжаление е така, тъй като знаете, туризма и включително и черноморския създават много голяма част от брутния вътрешен продукт. Аз искам да добавя в тази връзка едно нещо, Ивелине. Преди две години, когато тръгвахме да провеждаме нашата кампания 2017 за парламентарните избори, аз обикалях с колегите от Атака и от ВМРО и НФСБ. Те държаха много на моето присъствие, за да демонстрираме единство. Аз съм присъствал на абсолютно всички събрания, или да кажем 99,9% от всички срещи и мероприятия. И ние защитавахме и обяснявахме нашата програма, основните точки. И сега всеки може да влезе в интернет и да напише и да провери програмата на Обединени патриоти, накратко, и да види какво е записано в нея. Там нямаше записано, че ще купуваме изтребители за 3 милиарда. Може би ще се окажат и повече. Тъй като, нали, да не влизам в тая тематика, тъй като и там тръгнаха някакви лаици, които не са помирисвали летище и изтребители, да обясняват как тази сделка била много добра и така нататък. Аз там също бих предпочел да се доверя, тъй като не разбирам от авиация, да се доверя на, да кажем, изтъкнат авиационен аз като нашия президент, който съвсем точно и аргументирано обясни защо, без да има нищо против срещу американските изтребители, защо тази сделка уврежда нашите интереси. Да, логично, че ако нещо е, да речем, струва 3 милиарда, почти 3 милиарда, както бяха дали таван, и ние го закупим за почти милиард по-ефтино, че няма да е същото. Все едно един мобилен телефон да е на цена 2000 лева, няма как да е със същите параметри като този от 600 лева, независимо, че са от една и съща марка. Да,
Да, споразумението излезе между другото. Има го в, има го в интернет. Ще го покажа, да. Ще го покажа малко по-късно в предаването. Добре, а има ли как да се овладее тази ситуация с туризма там? Или вече нещата са загубени? Руски туристи поне идват ли? Отлива на руски туристи е най-голям. Там удара е, може би, жесток. Те са... Сега няма да откривам топлата вода и да кажа, че те са най-платежоспособните. Има си руснаци, които са закупили апартаменти, вкарали са реални пари в нашата икономика, плащат данъци, такси и така нататък. Освен от гледна точка на туризма, има вече достатъчно сделки. Те се опитват да си продават своите апартаменти, своите ваканционни имоти и да се изтеглят от държавата. Но това е разбираемо при тези сигнали, които се излъчваха вече от няколко правителства. Ние опитахме и може би тук най-голяма заслугата на Атака, когато имаше опит да бъдат изгонени руски дипломати, да покажем едно добро отношение към Русия. И го показахме тогава. Това е един голям плюс от нашето присъствие във властта, защото много хора питат, добре де вие защо сте във властта? А дали не е точно това причината? Да, да, хубаво припомнихте за дипломатите и случая Скрипал. Ето сега за самолетите. Дали точно тези позиции на Атака не са причината за поведението на коалиционните партньори от малката коалиция? За мен това е един от основните мотиви. Не е тайна, че геополитическите позиции на трите партии се разминават драстично. Това в някакъв момент не беше проблем. Въпросът е, когато тези две партии влязаха в изпълнителната власт, тъй като трябваше да бъде запазен един баланс. Още при създаването на коалицията, Атака остана предимно в парламента и Волен остана като председател на групата. Нали така? Така, се споразумяли. Да, той винаги е показвал, че не лъмти за власт, можеше да получи и министерски, че и вице-премиерски пост, но не това беше идеята. Идеята беше да остане наистина Атака като стожер на патриотичната коалиция, която да контролира действията и на останалите партньори, да следи за спазването на програмата. В един момент видяхме, аз затова и започнах с нашите предизборни обиколки 2017 година, в един момент започна да се измества това, което говорихме тогава, с това, което започнаха да правят нашите партньори чрез участието си в изпълнителната власт и то на такива високи позиции, като вице-премиери. И се стигна до там, че бивш вице-премиер вече, тръгна да обикаля по черноморските курорти с полицаи и да следи за спазването на шума. Да, и сега, с шумомер даже. Да, сега няма нормална държава, няма нормална държава, в която вице-премиер да обикаля и да следи за спазването на някакви нормативни шумоизисквания. Да, и да се поставя в неловката ситуация, да го свиркват някакви млади хора и въобще беше много грозна картинка. Имайте предвид, вие много добре знаете, че сезона по Черноморието е 2 месеца реално погледнато. Изтървем ли го този сезон, след това отива и го търси. Няма такова нещо. Добре, благодаря ви, господин адвокат Иванов, за това включване. Благодаря и аз. Сега, уважаеми зрители, ще насоча вниманието ви към Варна, където, доколкото знам, дори актива на партия Атака се е събрал на среща. Може би разискват и този горещ въпрос от последните дни. Каква е реакцията по места след действията на НФСБ и ВМРО срещу Атака? Не просто срещу Сидоров, срещу Атака като цяло, защото не се задоволиха само с премахването му от поста председател на групата, ами премахнаха абсолютно всички народни представители от Атака от ръководни места в тази група. Нещо повече, даже заличиха името на Атака от името на парламентарната група. Казвам добър вечер на Станислав Темелков, който е координатор на партия Атака във Варна. Добър вечер! Господин Темелков, доколкото разбрах, може и да ни покажете. Предполагам, че вече се провежда събрание. Не, в момента сме заварвахме в клуба, просто обсъждаме предстоящата дейност на партията. Даже приемаме нови членове, които очакваме да дойдат всеки момент, защото работа на партия Атака във Варна е с набирането на нови хора.
Естествено, интересът е голям към партията, защото във връзка с тези събития, които настъпват, определено забелязваме, че във Варна се активизира актива на партията, които абсолютно подкрепят господин Сидеров в това, че той отстоява своите права и осъждат това неправомерно негово премахване от председателството място, което е същото с бели конце. Много интересно, че в случая на като съпредседател на НФСБ и ВМРО назначиха господин Валентин Касалов, който е, беше водач на листата във Варна, тъй като му беше преотстъпено това място от господин Сидоров. Обикновено господин Сидоров се кандидатира от Варна. Има ли реакция по този казус? Как го определят особено, хората това? Особено голяма е реакцията, защото от 2005 година, ако трябва да бъдем искрени, партия Атака във Варна, господин Сидоров взема винаги първото място в листата, за което за нас е голяма чест. В последните избори той предпочете да постъпи толерантно в това свое действие. Както бяха казали, толерантността не води до нищо добро. За пореден път се оказва, че толерантното поведение на господин Сидоров беше наказано и намира своя отзвук в нашите симпатизанти и електорат. Тук сме се събрали даже актива на партията, в които точно обсъждаме какви действия да предприемем в следващия момент, когато господин Сидоров реши да предприеме някакви действия. Защото ние заставаме твърдо зад него и смятаме, че всичко, което той направи, ще бъде подкрепено от нас и неговите действия са обославени от чисто желание за България, което ние в крайна сметка работим в тази посока. За по-добро бъдеще на България. Нали? За това сме се събрали и в клуба. Добре, има ли някой, който иска да говори? Да, тук сме с момент само да обърна камерата. Тук сме се събрали с Томи Граци, отговорника на клуба също е тук. Кажете, Венцислав Степанов. Да, Венцислав Степанов съм аз, отговорник на клуба съм в, на партия Атака във Варна. Значи, моето мнение, очакваме решенията на централното ръководство на партията в София да се разпоредят, нали, какво да правим тук, как да действаме и изпълняваме това, което кажат. Това е, следваме плътно това, което решат в София ръководството. Томе Играц също искат да кажа. Здравейте! Здравейте! Отсъствахме от България няколко дена, може би една седмица и вече 3 дена сме народна земя и сме страшно разгневени, защото всеки ден ние виждаме, че следва някаква атака против нашата атака. Значи единия път игнорират нашия водач пред национална телевизия, BTV. На следващия ден следва пуч от двете в скопки съюзни партии. Искам да се обърна към всички врагове на атака, че колкото повече нападате атака, атака става по-силна. И колкото повече нападате атакистите, атакистите стават по-силни. Атаката продължава, атака победа. Добре. И господин Темелков. Да, слушам. Да ви попитам и вас. Аз миналата седмица правя включване от Варна. Как върви сезона туристически и с това да завършим? Значи, много благодаря за това предаване, което правите и което може да се включим на живо. Очаквам и вас на живо, за да видите на място как върви сезона. За нас е важно, че има телевизия, която може да отрази нашето мнение като симпатизанти, членове на Атака и като структура във Варна. Затова ви очакваме на място и ще се радвам да се видим, за да видите на място как върви сезона и да го коментираме. Нещо като покана. Добре. Благодаря ви за това включване. Сега, уважаеми зрители, по темата, която предполагам, доста хора се вълнуват. Какви изтребители купува на България? Дали такива, които ще ни защитават или просто ще служат за скъпо авиошоу? Относно цената, която стана известна след решение на правителството, нека да видим. Цената на изтребителите е F-16, която беше разпространена като информация от правителството, която ще дадем ние българите, е 2 милиарда и 188 милиона лева. Това е доста по-малко от тавана, който определи Държавния департамент на Съединените щати. Да видим следващия файл.
Държавният департамент даде одобрение за продажба за България на 8 нови бойни самолета F-16 блок 70 на цена почти 2,9 милиарда лева. Почти 3 милиарда. Сега, има обаче един логичен въпрос. Да го видим. Към всички нас данъкоплатците. Може ли нещо, което струва 2,9 милиарда лева, да бъде закупено за 2,188 милиарда лева и да бъде същото? Тоест, може ли нещо, което струва почти 3 милиарда, да бъде купено за 2 милиарда и 200 милиона и да бъде същото? Днес сайта Епицентър излезе със следните данни. Първо в Епицентър. Вижте протокола, с който се орязва пакета по сделката за F-16. А нека да видим и протокола като покритие. Публикуване на сайта в статията на Епицентър, която може и вие да намерите в интернет. България се отказва от цялото управляемо въоръжение въздух-земя, намаление и броят на пилотите, които ще преминат през обучение от 16 на 12, намаление същи брой на инженерно-техническия състав, който ще премине през обучение от 75 на 65. Редакцията на сайта разполага с документа, с който България и Съединените щати се споразумяват по пакета за придобиване на изтребителите F-16. Протоколът за преговорите по цената на пакетната сделка за F-16 е подписан от командващия българските военно-въздушни сили генерал-майор Цанко Стойков и Мишел Хизон, директор на департамент в Агенцията за сътрудничество по отбрана и сигурност 17 май. Протокол за преговори. Извадил съм акценти от тази статия. Докато ги чете, може да разсъждаваме върху въпроса изтребители за скъпо авиошоу ли купува България. Нека да покажем файловете от 1 до 12. С какво са урязани изтребителите, които купуваме? Намаляват се и бройките на целеоказващите контейнери от 4 на едва 2. При пакета въздух-въздух ракетите стават от 16 на 13, а ракетите за близък бой се намаляват на половина, от 24 на 12. Само да махнем темата. Пусковите установки за ракетите въздух-въздух се намаляват от 48 по 6 на самолет до едва 26. Това са своеобразни, както се отбелязано, да върнем само предишния файл. Така, орязва се, да, въпросните пускови установки са своеобразни преходници между точките за окачване под крилото и самата ракета, защото без тях поставянето на ракетата въздух-въздух е невъзможно. И те се намаляват от 48 до едва 26. И сега да продължим нататък. Орязва се и броят на нашлемните системи за изобразяване и целеоказване от 20 на 12. Намален е и броят на пилотите, които ще преминат през обучение от 16 на 12. Намален е също и броя на инженерно-техническия състав, който ще премине през обучение от 75 на 65. Намаляване има и при броя заявени резервни части и консумативи, които ще се поддържат на склад в България. Резервните двигатели се свалят от 2 на 1. Премахва се и цялото оборудване за експлоатация на нашите F-16 в база за предно разполагане, което значи, че машините ще са вързани към основната база в граф Игнатиево. И нещо интересно за нея. Двата тренажора, които ще се поставят в авиобаза граф Игнатиево, ще са от по-нисък клас. Цялостна поддръжка в България няма да има. По-сложните системи и агрегати ще се ремонтират зад граница. И сега, интересно, България все пак е показала зъбки, малки млечни, в преговорите и е поискала да отпаднат разходите за транспорт на оборудването и въоръжението, което върви с изтребителите. Не е прието. Цялата организация и нейното заплащане остава в български ръце и се отлага във времето. България трябва да плати сама транспорта на цялото оборудване от Съединените щати. Значи, това, което е поискал България, не се е случило. Дори разходите за превоз. Всичко това, което ви показах, публикувам протокол за преговорите по цената
преговорите между България и Съединените щати, публикуване в сайта Епицентър. Някакси не ми отговаря на обещанието, което даде вицепремиера и военен министър Красимир Каракачанов пред телевизия Алфа в началото на тази година. Нека да си припомним. Военните бази в България, четирите, които да, американците ги ползват, плащат ли нещо за тях? Не плащат. Еми, те не плащат, нека и ние да не плащаме. Чудесно, това е добър аргумент по време на преговори. Обещавате ли, че ще ги... Естествено, аз този въпрос, аз съм го поставил в комисията по отбрана 2015 година. Така. На приказки пред телевизия Алфа, която да, няма мащаба на нова телевизия или на BTV, за да стигне до повече хора. Може би си е казал военния министър, мога да обещая разни неща, но в крайна сметка на преговорите такъв аргумент не е поставен. Вие нали, ползвате безплатни бази, дайте ни безплатни самолети или поне на намалена цена. Хората ни продават самолети, но ние пък сме се лишили, нали, по-ефтино ни ги дават от 3 милиарда, но ние сме се лишили от доста неща. Урязане пакета. Хубаво. Хубаво е да се знае, затова и показах тази статия. Не знам доколко хора ще стигне тази информация. Затова е важно и какво ще е бъдещето на телевизия Алфа. Всъщност, с тази тема ще завършим предаването, защото и през изминалите седмици, когато пусках телефона на зрители, имаше такива въпроси. Логични. Какво се случва с Алфа след намаляването на партийната субсидия? Днес лидерът на Атака отговори на този въпрос, да видим. Кога ще спира телевизия Алфа? Телевизия Алфа кога ще спира? Ми, при урязаната субсидия. Не, ще излезе от партийност тази телевизия. Това е подготвен сега, да не е партийна. И ще гледам да оцелее по друг начин. Да оцелее като както другите телевизии, комерциално, с реклами, защото сега нямаме право на реклама. И да не остане, ще видим. Ще се помъча да я запази, защото все пак 8 години така, има своята публика, създаде, има се гледа се в цялата страна. Ще бъде зле да прекъса да спре телевизия. По принцип не е хубаво да спира медия, знаете, че това е лош знак. Така че ще гледам да я запазя в някаква друга форма. Така, лидерът на Атака ще се постарае телевизия Алфа да продължи да съществува под някаква друга форма. Очевидно, че ще става, че ще трябва да премине под формата на пазарен принцип, тъй като се издържа от субсидията на партията, която беше урязана. Ето, по принципен начин постъпи Атака, въпреки че ощетява главно себе си като по-малка партия, която има и медия, все пак гласува намаляването на субсидиите, защото така бяха обещали много преди да има и референдум за намаляване на субсидиите и си изпълниха обещанието. Какво ще се случва занапред? Всички ще станете на свидетели. Но помислете над данните, които ви показах допреди малко и дали купуваме изтребители, които ще ни защитават. Или купуваме техника за скъпо авиошоу. Останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на Целик и бъжа приятен вечер.